Как изложбата в Разград ще тематизира града по време на руско-турските войни от 18 и 19 век? Това е една нова тема за разградската общественост и бих казал, че доста непозната, тъй като освен последната война, освободителната от 1877-1878 година, другите събития и руско-турски войни, които са се водили на българска територия и засягат град Разград, почти не са изследвани. Самата изложба излиза малко от контекста на така дадената рамка, тъй като с няколко табла е проследено общественото развитие на Разград през 15-19 век. Също така едно табло е отделено и на военните походи на Османската империя в Централна Европа. Това е периода 15-ти средата на 18 век, но основно следващите другите табла са основно посветени на Разград през различните руско-турски войни, които се водят в периода 18-19 век. Как тематизирате всъщност тези големи батални сцени и походи, които се водят? Първо, войната, която е от 1768-1774 година. Следващата период е делен на войната от 1806-1812 година и най-вече събитието около 1810 година, когато около Разград се водят активни военни действия и на 1 юни 1810 година руските войски след едно кратко сражение влизат в Разград. Другата война, която пряко засяга Разград, това е войната от 1828-1829 година, когато и през двете години, през лятото на двете години, руските войски отново влизат в Разград. И последната война е освободителната война, която е широко известна за разградската общественост. А също така съм отделил внимание и на Разград по време на Кримската война, макар че през този период около Разград не се водят бойни действия, но града отново е засегнат, като от тук се изпращат най-вече военни действия. А иначе в самите табла са представени хронологично развитието на бойните действия, самия ход на сраженията в района на Разград, най-вече направлението, когато руски или турски войски преминават покрай Разград, с какво те се въвличат в самите бойни действия, как се развиват тези бойни действия. И нагледно съм представил и събитията и с карти, а също така и са представени биографични факти и данни за офицерите, руските офицери, генерали, които са замесени в тези събития. Ако опитаме да опишем Разград преди освобождението му, какво знаем за демографския състав, за числеността на хората? Ами, Разград се формира някъде в средата на 16 век, в 1533 година, във Вакъф на мето на Джемията Ибрахим Паша, се записва, че той град е записан като Касаба, т.е. малък град, който е съставен от ето селца, които се намират в района на днескашния град. През цялото време той се развива като търговска за наичийски град, но е малък. Значи в едно от последните преброявани, т.е. преди освобождението, града наброява около 9500 човека, голяма част от които е руско-мюсюлманско население, едва около 2000 човека са българи, има и една малка колония от цигани, като през 1810 и войната от 1829 година от града постепенно се изселва арменската колония, която живее тук. Както Никола Икономов казва в една своя статия, посветена за град Разград, това е бил най-малкият български град.